Здравейте всички, аз съм мистер Джакпот, добре дошли в Евротрък Симулатор 2. Днеска ще подложим моя виртуален опит като тираджия на съмнение, защото ще изпълним една гигав доставка от Трилер Маркета. Ще караме тази кокона, тръгваме от Мюнхен, Германия. Доставката ни е 600 км до Вроцлав. Така че ще раздаваме много газ. Вие ако не сте абонат на канала ми, какво чакате? Долу е subscribe бутона. 50% от хората, които гледат клипа, не са абонати. Цъкнете subscribe бутона. Ударете камбанката с всички известия да ви излизат клиповете. Ако ви харесват тая поредица и тези клипове, това съдържание, което правя за вас, ударете лайка и разбира се, ще се радвам и на някой друг коментар. Сега е време да разгледаме коконата и да почваме да закачаме и да скачаме тая огромна дълга композиция. Всичко по камиона е мод, ремаркетата са мод, този път съм използвал модове от Steam работилницата, така че и вие може да си ги намерите. 12 степена плюс 2 придавки, специална скоростна кутия имаме на коконата, имаме къстъм звук на сканята, което ще чуем точно сега като го запалим. Съска, турбини, вият, въздух се изпускат, просто всичко е тип-топ. Камиона съм го нагласил с много яки светлини от всякъде, да мигат, да са жаскат, да мога да навиждат. То сега е много светло в Германия, ама няма проблеми. Отзаря също сме сложили разни красоти по камиона и се качваме вътре да го разгледаме. Стандартна Scania, лаптопи, багажени, разбира се, една каска. Сега е време да махнем. Чуйте как изпуска въздуха, като сменя с предавките. Много добър мод. Много добър мод за звук. C1 и C2 специални скорости имаме. Допълнителни, защото ще ни са много важни. Сега, дали ще изпълним изобщо доставката, не знам. Три ремаркета са доста, но аз съм карал и 5. Така че ако искате в следващия клип 5 ремаркета, мистер Джакпот, турбо мега, голяма доставка, пишете в коментарите. Сега аз съм го направил супер реално, така че ще е нужно да пусна въздуха надолу на камиона, да мога да клекне и да мога... Аха, ка ми отзаре ремаркето, оп, малко тъпо се изнесах, сега не стана, не стана от първия път, аз видях, че изобщо не съм заходил добре. Сега ще коригираме тая грешка, като, разбира се, изнесе малко камиона по-вдясно, за да може да нацелим царския болт, отзаре лафета и да го заключим. Дай, оп, готово, ядем сега, ще тръгнем. Добре, заключаве. Що ме е заключал, е време да навием мантинелата и да дигнем ремаркетата нагоре и да потеглим. Мръсна бибитка за късмет. Да, добре, хубав този автобус, добре, че съсети да ма изчака, защото работата е много сериозна. Изнасям камиона плътно в дясо, за да мога да отворя ширина на завоя и ще го паркирам на тротуара, за да разгледаме маршрута, евентуално къде ще имаме проблеми по този маршрут. Намалил съм осъзаемо много трафика, за да няма толкова много трафик да ми пречат, защото е доста трудно да изнасяте такива ремаркета, такива композиции и да има много супер много коли. Сега, отбивам аз тука, набивам аварийните и трябва да разгледаме маршрута и да видим аджаба къде може да имаме проблеми по трасето. Първият проблем ще е тоя завой, след това тоя завой, след това тоя завой, след това тоя завой, след това да, кръговото и детелината, разбира се. Всеки един завой ще ни е проблем с тая композиция. Тук имаме една детелина, втора детелина. Да, имаме Охлюв, който трябва да минем да отминем. Имаме Градско в Прага, трябва да минем Прага с три маркета и да пристигнем на Вроцлав в логистик центъра. Не знам, всеки завой ще е проблем, така че трябва да внимаваме много и да предвиждаме какво ще стане. Да предвиждаме какво ще стане напред и назаре. Сега трябва да предвидим да не бутнем светофара, той обаче пък ги пусна. Но аз сега като гледам, че се е разчистил, отново се изнасям в дясно. Вижте сега, първата ми е на място на трета, втората ми е на място на четвърта, защото двете предавки вземат първа и втора. Хайде да махнем тия аварийни. О, този звук. Скоростите ми са доста разместени на скоростния лос. Шеста е на място на седма, на място на осма и общо взето е пълен мармалат. Сега обаче трябва да се изнеса в дясно, преди тая кола да ме натиснала, защото ще в ляво трябва да се изнеса, защото ще правя десен завой. Значи трябва да следваме правилото, ако завиваме надясно, изнасяме се наляво. Ако завиваме наляво, изнасяме се вдясно. Подавам гашица леко и сега ще видим тук дали ще съборим светофарната уредба. Не, няма да я съборим, така както гледам, има доста място да мина. 37 тона ни е само товара, не е толкова тежък, но за сметка на това сме мега дълги. Добре. Мерцедеса съсети, че трябва да ми освободи повече место, за да мога да завия. Така, напълно в непознати води са движими по непознати пътища. За първи път карам тук и
тези детели не сега ще видим. Добре, това кръгово. Това кръгово е широко. Това кръгово е широко, което е гуд. До сега май не сме бутнали една табела. Молец се спри! Молец се спри! Ако не бях килнал вулана, ще стане такъв мармалат. Добре. Те от дясното стоят и мачакат, което е готино. Не се виждам дори края на... Вау! Ето го огледалото. Как се влачат, как се жаскат. Сега тук съм направил. Добре. До сега не съм бутнал една табела, до сега няма проблеми. Както казах, ще имам коментари откъде се сваля модовете, откъде да... А, матко, затръстване! Ай, имам и някакъв много остър завой обаче в началото. Чай сега да видим как ще го измъдрим. Тук ще го изнесавам малко в насрещното. Добре, сега поеме. Поеме в ляво. Много го изнася, много за да не зададем мантенелата. Още даже трябва да го изнеса. А, така, хубаво. Аз предвидливо си оставям повече място, защото наистина не искам да го качвам върху мантинили. Добре, до тук е окей. Сега, имаме пореден завой на дясно. Не е 12-та, бе. Креме е 5-та, 6-та. Вече ще ми свърши въздуха, докато сменям тия предавки, докато ги търся. Ма така е, следно карам непознат камион. Исках да кажа, че ще ме питате откъде да сваля модовете. Модовете се намират в Steam работилницата. И оттам може да си изберете модове за камиони, като цвят, като всичко. Модове за ремаркета, модове за каквото искате. Леля, каква е тая рампа напреде, бе? Аз тук откъде трябва хвана? Трябва да мина отгоре, нали? Добре. Отгоре минавам, продължавам да... Леля, какъв е то баир, бе, брат? Какъв е то баир? Добре, че съм лек. Оле, добре, че съм лек. Лек, ама 10-та предавка много мой. Връщам ми малко на... Айде де. Колега, дай му газ. Колега. Ай, пета. Пета. На пета качваме бъде с пълната газ в момента. Но мисля, че успях. А ако тук тежах 60 тона направо, не знам как ще я са катеря. Фауна. Махам тия дълги, че ма дразнят. Добре, тук вече мога да позасилим малко. Осма ми трябва. А, така, осма. Осма предавка! Малеле! 594 км. Олеле! Еми, ще раздаваме газ, няма как. Да много пристигнем по светло. Да. Добре, на 10-та го засиляхме 62 км. Ще отнеме време обаче тая доставка. Леле, те как са стрелката? Аз дали не е по-хубаво да карам на аварийки? Видете за какво става на въпрос. Добре, време е за 11-та. Ако я намеря къде е. Добре, намерих я къде е. Ще карам в средната лента. Защото ако се набутам в лява, в дясна исках да кажа, мога да ме запушат страшно, но тук обаче пътя е 4 лентов. И за камиони мисля, че в другата лента, ама... Добре, 95 км с 3 ремаркета, това е самоубийство. Айде. В Европа знам, че има по 2 ремаркета горе в Скандинавия, в Германия дори, дето карат. Обаче дали е разрешено 3 ремаркета да се кара, едва ли? Едва ли има такъв камион? Да, знам, в Америка, в Австралия, там има автовлакови с по 4, по 5 такива ремаркета. Ама за Европа със сигурност мисля, че няма. Не знам, те от вас, които са познати, могат да пишат долу в коментарите. Да, видим! Добре, до тук е топ. Имам ли 13-та? Нямам 13-та, 12-та със сигурност. Сега ще го подам гъщица да видим докъде ще стигнем. Сега се сещам, ако искате такова предизвикателство в България, пишете! Събираме 1500 лайка, закачаме 5 ремаркета, не е проблем. Да видим сега. Окей, има си коли... О-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо! Тръгнах да го изпреварам, той обаче... И мене ме изпреварах в същия момент и тая красива Хонда... Малко я... таковахме. Притиснахме. О-хо-хо. Падат му обороти тук, ще трябва да върна някоя друга предавка. Много е красив камиона обаче. Много е красив камиона. Мега красотичка! Те затова му викат на сканята кокона. Защото е... Бом-бом! 60! Газ! Мамо, няма вътък! Нема вътък! 11-та. Еми, изпреварват с макова правя, ама... Сега вече след това съм аз.
Назаря, какво се случва? Направо ли знам? Добре, изчакват. Ма пак ще приберем средна лента. За всеки случай. Ай, 100 км ги отписахме. Интересни табели виждам горе. За камиони 500 метра. Ага. Не, не, аз се карам така. Добре ме. Щом колегата е в средна лента, аз мога да хакам средна. Какво е станало там сега? Какво стана тук сега пак? Задръстване, брат. Дай докато няма никой в ляво. Да взема да се изнесава в ляво. Не, нещо е станало тук в тази лента. Тариката е той. И той мина. Ах, падна ми скоростта, докато намеря къде е 10-та. Къде е, бе? Дай ми 6-та, 7-та. То се е закъсал колегата. Набила вариките и това е. Опа, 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 опа. Трябва да мина обаче тук. Дали някой ще изжаскаме в дясно? Не, няма. Защо ма карате да мина от тук, бе? Навигация. А, за... Това е за камиони специално. И за автобуси. А нататък е само за коли. Нали? Я да видя, има ли колеги? Най, има едно малко бушче, ама то мога да стъкло. Да мине за микробушче, мога там, ама камиони тука. Камиони тука. Яс. Той колегата затова е закъсал там. В средна лента не мога да направи 10 завоя да се прибере в лента за камиони. SOS ли чакаш ти? Телефона ми звъни. Да си лъне. Леля, ако взема да... Да се обърна с този камион, то ще е така мармалата. Добре, караме се. Всичко е точно. Дигаме 120. И бързаме, защото ние винаги бързаме в тази игра. Няма как да не бързаме. Общо взето скучна немска магистрала. Ама, сега като стигнем Прага, ей там ще видим какво ще правим. Ех, колега. А карай го този камион тук на Байрабаш. Тъй, той кара с 40, това нормално ли е? На магистрала сме, бе, бърчет. Колко тона носиш? Как ни уби скоростта? Тъма си го бях засилил. Тъкпо си го бях засилил. Ле, колко е светло, хубаво. Ай, камиона много приятен. Ай, това е транспортна TNT компания, така. Имаш и на Дискордия скин. Трябваше да съм на Дискордия. Нищо, другия път. Като закачим петтери маркета, другия път ще на Дискордия скина. Ама там ще изберем да няма магистрали. Аз сега не се сетих да направя пътя да е на такъв междуградски път, а не магистрала, защото на магистрала в момента разполагаме с 3 ленти плюс аварийна е доста по-добре. Обаче, когато е дволентов път, е там тогава майката се такова жаска. Ма няма проблеми. Ей сега, отбиваме се за Прага и сега ще видите за какъв мармалач стане на въпрос най-вероятно. Добре, тук в дясно не виждам никой. Така че почвам лека полека да се изнасям, докато някой не ме е натиснал. Не, какво стана преди, бе? Не ми кажа, че пътя е затворен, бе, брачето. Как така затворехте този път, бе? Аз не мога да е така се шмугне тук, така и сега и стане тук. Сега това не трябва да го правим, защото ако трябва да дам на заре... О! Не, ще му отнесем пожарната. Аз ще се направя тарикат, момче. И ще се пром. Макар, че едва ли ще мога да... Чай сега, 11-та скорост няма не трябва. Първа. Къде е? А, тук е. Ще заделем. Оп. Добре. Ще мога да прикарам третир маркета тук. Ей, това ще видим. Долу да моем. До тук няма проблеми. Първото мина. Второто ударя. Ще бутнем малко пожарната напред, ама няма как. Аз не мога да заобикалям. Влачим пожарна. Лошо. Много лошо. Откраднахме, подвлякахме пожарникарите и пожарния автомобил. Продължаваме да го влачим. Няма да пусна гъста. Някъде и тук трябва да завия надясно. Тя ще се остане тук наляво пожарната, така че ще запушим левия път все едно. Дай нагоре да ми поста. Ето, почваме. Оставяме я тук. Ето. Аз ви казах. Всичко е точно. Трета къде е? Айде! Минахме! Ха! Луда работа! На първа да яним. Дай втора. Ей, това е! Все едно нищо не сме направили. Просто запушахме другия път и освободихме една талента. Може да махнем вече мигачите. Стана се супер! Иначе трябва да заобикалям още 100 км. Те са нормални ли са? Абсурд. Не. 100 км не заобикалям. Пета време е за... Не, четвърта време е за пета. Да
качим бъра, че е баят. Че е бая. Дръжса, Вроцлав, идвам! Ай, не, тук ли е пак пожарна? О, ето затова са затворили магистралата. Ей, затова са ги затворили. Колегата се е взривил. Не, разпилял е товара. Колегата е разпилял товара. Еш, товара, да. Откачил е ремаркето и пасата ще дърпа ремаркето, ле. Ай, си китираме. Добре, обаче, но това е хубаво, защото в момента цялата магистрала е наша и можем да засилим камиона. От 10-та връщам на 9-та, за да мога да влеем в обороти. А, така, в супер неекономичния режим. Тая Скания е нова, само на 367 000 км. Еми, скучна немска магистрала, какво да ви кажа? Движим се с 100 км, зад нас е сватба и в момента минаваме над някакъв много красив мост. Е, да, така височек мост. И продължаваме напред. 400 км не останах, или по-точно 399. Шпоря си, с нетърпение очаквам да вляза в Прага. Предприемам много рисковано изпреварване, защото в завой с 3 ремаркета и 110 км скорост, това се е направил чисто самоубийство. Заден да задерем само колегата от заден, да не му играем шофьорската. Излизаме от Германия, дами и господа, и ще влизаме в Каре. Чехия! Хубаво, че няма граница тук, че ако имаше граница, тия будки как ще ги минавам направо, не знам. Какво стана? Сега ми задръстване тук на граничката ли? На границата ли ми задръстване? Аз трябва да се изнеса в дясно. Къде са спирачките? Оп, тук няма скорост. Седма. Не бе, седма. Осма дай. Имаме ли гориво? Имаме гориво. Добре, това е добре. Република Чехия, дами и господа. Добре дошли. Довиждане, Германия. Let's go. Тук обаче наближавам Прага, май. И... А, не, все още е магистрала. Добре, шпорим си. Трафика обаче почна да се сгъстява. Което по тази страна не е много добре. Защото може да се блъснем. Но пък от друга страна е добре, защото може да стане някой инцидент и да е интересен. Но както казах, за петери маркета няма да изляза на магистрала. Казвам ви аз. Между другото, днеска е супер гадно време. Събота е, вали, студено е. Много ми се снимаше с GoPro-то нещо, обаче буквално не ми се излъд навънка и затова реших да седна и да намеря някой готен мод за играни и да се джетка днеска Евротръкче симулаторче. Така, това ма запуши. Пак отново паднахме на 60 км, но на някакво задръстване. Ей, тоя спринтер, какви джанти са му турили, а? Турбото газарията. Колко станаха 345 км, а газ? Интересно ме да видя как ще го паркирам и ако е трудно паркиране, това назад няма паркиране. В смисъл, буквално няма назад паркиране. Ако играта ма накара да го паркирам назад, няма как да се случи това. Това трябва да има един стадион място, няма и даже два стадиона място ще ми трябва. Ма то те ще се чупят, гънат, суркат, не знам, като пристигнем в крайната дестинация ще видим. И ако е някакъв магазин забит, примерно от заря, как ще го навра, не знам. Ай, ще видим, бе. Ще видим. Другата седмица във Фейсбук очакват много стримове на фермата през зимя. Така че, ако не сте идвали, а ви се гледа фермата, може да му откриете в Мистър Джакпот във Фейсбук. Оставям винаги линк в описанието и в пинат коментар. Последвайте ми страничката. От неделя до четвъртък, всяка вечер има стримове от 6:30. И когато мога, през деня играем различни симулатори, като това месец ще заложим на фермата. Предния епизод гледахте началото на моята ферма. Но, да ще играем на живо. Айде бе, карай бе, врачет. Хонда. Добре бе, как мога да се движат с 65 км? Точно за тея, заради тея камери. Аз наистина съм като автовлак. Наистина съм като автовлак. А, не. Добре, тук изгубях скоростта, замина, отида от другото платно. Къде ми предавката? Четвърта ли ми трябва? Дай ми някоя друга предавка, не седма, пета, шеста или шеста. Това е като използвам външната камера и направо стана чао. Стигнах отново 108 км, обаче така както изглежда, явно ще пристигнем по тъмно, защото в момента е 6 часа в играта. И лека по лека почна да се стъмнява положението. Ама на фара ще го караме, няма как.
неща да спада, защото имам само 263 км още, деца, вика, повече от половината го преполовихме и всеки момент трябва да видим прага пред нас и да влезем в нея. Но преди това трябва да мина още една детелина. Ето е, точно за тази детелина ви говорих, че трябва да, която е преди прага, която трябва да мина бърно. И сега тук ще е малко челъм, да видим как ще се справим с завоя. Аз обаче съм в грешната лента. Трябва да мина в лява лента. И да видим сега. Мисля да намаля малко, защото съм доста изсилен. Оп, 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 оп. Дай да намалим на 6-та придавка да... Да видим тук дали ще ударим мантенилите. Добре. Добре, плавно вземем завоя. Ремаркетата наследват. Пред мен има ли някой? Няма никой. Добре, давай, давай камион, можеш 30 км. 30 км, тъмън ще видим и на вечер как се виждат светлините. Окей. Мисля, че това трябва да е прага пред нас, но се надявам да навкара в града или няма навкара. Не знам, сега ще видим заедно. Сега се стъмним, ще видим как светят всичките светлини по камиона, което е доста яко. Мене че много макив. Да мига, да святкат. Джумбиш да има. То си има, ама не се забелязва. Добре, край на магистралата. 80 км ограничение и сме с 67, всичко е точно. Мисля да мина в лява лента, за мене няма никой. Добре, колегата да го изпреваря. Че той заява лекта с нори маркени да газ. 80 има тук, 80. Да, покрайните на, на прага сме. Молят са камион, стой си в лентата, стой си в лентата, нема притискай така. Сега тук обаче аз ще мина в дясно, като ми се вижда по-празно. Ако се абстрахираме, че назаря сме колко, не знам колко метра дълги, всичко е точно, обаче хванахме. Оооо, това кръгово ще е проблем. Сега ако ме натиснат, отстрани ще е голям проблем. Дано да няма някой се сменя в кръговото. Ето, разбира се, колата ще се натисне. Гледам сега, как ще стане работа. Ще се боря ли знака? Тук няма как оня знак да не оцелее. Оп, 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 то спря на безперачки, сети са, ама спря на тъпото място. На грешното място спря. Добре, не го отнесахме, продължава. То знак със сигурност ще падне. Оп, ударяхме го. Пак ще го ударим. Ще ти по ремаркето един проблем. Няма то! Оня се навря там с това BMW да гледа си и изобщо ми скри цялата маневреност. А, защо 11-та ще изгасни камиона? Дай 5-та, бе, брачета. Окей. Двойно е. Напред я виждам един ляв завой, който би трябвало да е проблемен, ама... Ще бри тая рата. Гледай, гледай. Гледай, какво става? Напред е стофар ли има? Ей, стофара, мафана. Аре, светвай! А, така. Дай! Дай! Тръгвай! Тръгвай, че съм се засилил! А, така, моето момче. Точно стана работата. Колегата да реши да... Да не ма вижда колегата. Ай му трясна и недълги къси да види, че съм тук в дясно. Обаче, аз трябва да съм в ляво. Трябва да се изнеса в ляво, защото... Ама не, всъщност може и да мога да взема завоя. Сега ще видим. Това кръгово е доста тясно. Затова ще се изнеса доста. Тук няма да спирам. Е така, изнасяме за хубаво. Хубаво, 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 хубаво. Хубаво, въртим, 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 въртим. И заеме цялото кръгово, дами господа. Цялото кръгово взех. Е това. Е това. Опа, не е това. Тук ще минем ли? Мали, на милимундри. На милимундри минаме. О, бъде! Където ще може би. На мен е супер забавен това мод. Да, мода няма нищо общо с реалността мода. Ама ми е забавен. Да. Кажете в коментарите кефти ли са на това мод. И да пробваме, да пробваме ли петте ремаркета на много, много, много тесен. Примерно на пътя на смъртта. Където е... Ма то там няма минаване с едно ремарке, пак камо ли кому за случая 5 броя за героя. 110 магистралата газ. Много красив мост тук. Много красив мост. Това е река Дунав, нали? А река Дунав ли е това? Я пишете в коментарите. Мисля, че е река Дунав това. Трябва да е река Дунав.
Обаче, че шаря в ляво, дясно, ляво, дясно. С това влак сменям композициите, как си искам. Ее, 110 км. Добре, добре. Така съм доволен, оставаха 176. Ти да видиш. Я, че мога да дигна 120. Дай. 118. Обаче има кофти за водиш, трябва да пусна гъста. Което няма да направя, разбира се. Его 120. Ама... Колега, ама дръпни се, бе, колега. Ей, трябва да бивам спирач, виж колко съм се засилил. Пусна гъста, няма как. Няма как. Сега да искам, не мога да тръгна, го изпреваря, защото от друга талента има камиони. Това пичага и той е в мой талента си векото. Сега това аварийно ли е, бе? А, не, аварийно е, тук не мога да припарвам. Колко хубаво си го бях засилил. И километрите за доставка се стопяха, стопяха. Какъв ми е средния разход? Аз трябваше да нулирам след... Добре, бе, 117 на 100. Пък, перфектно е карам сканята, значи. Ще ме изгони шефа от работа. 100 разход, 117 на 100. Ма натиска си мотора си, векото, обаче. Е, така сега стои до мене, колкото да ме запуши, да не мога да тръгвам да ги изпреварвам. А, сеца еш газ. Като паднахме на 77. Ау, много се стъмва. Гледай го къде се стои, обаче. То суно ме разпозна, че е мистър Джак под потабелата. Е, сега ме гледа. Сега не ме е виждал. Дай. Ооо, бъдках придавките. Как се умряка едно наизведнъж. Ма добре, бе, какво става? То двоен път става единичен път и те сега затова така се задръства положението тук. Добре, аз как ще се изманеврирам? Някой моля да ми обясни сега. Тия двамата какво ги прави? То колегата и той се навря. Нищо, че съм дал мигачи. Айде, бе, ще ме пуснете ли днеска? Колега? Колегата с бувото. Ма не, той се натиска наше. Изобщо не му хич. Ма и сега ще му играя шофьорската. Айде, брачет, съжалявам, ама трябва да се престоя. Набива варийките, сети са. Какво става тука? Какво става тука? Става нещо, ма какво става, не знам. Имам 122 км още. Помпя сега скоро, се изчезвам сега така хубаво. Уиу, уиу. Много ма кефи как звуците на камиона са много... Кадака. Охо, нашия почна да се прозява, добре си. Само 100 км и пристигаме. Не знам, ако сте шофьор на камион и постоянно е това, го чувате това и това мяло, дед правите въздуха или турбината, като върна гъста. Това според мен ще ви надуи главата. Те затова повечето такива камиони са супер обишумени. Само има някакви ентусиасти, дед са солени бури и там да... къде да чури. Какво стана? Наистина няма. 100 км точно. Ох, добре, тук сме направо. Викам сега, ако ми даде да правя... Ако ми даде да правя десен завой, ще го овацкам. Сега, при дилема съм. Дали да тръгна да ги изпреварвам тия. Не, няма да тръгна. Или след кръстовището, ако има фандък. Няма да пускам мигачи да не взема се объркат. То завива вово, дай газ вово, дай газ вово. Така, вово, настъпи го, не го мъчи. Никаква видимост нямам да преде. Ако имах видимост, бих тръгнал да ги изпреварвам. Ма къде да ги изпреваря? Аз ако трябва да се прибера зад една кола, как да се прибера? Аз съм 400 метра дълъг. Добре, няма никой. Айде, Полша! Ей, ще изпреваря на границата, баше. Един, двама, втори. Трети, четвърти. Има ли някой? Има някой. Добре. Четири изпреварях. Сега то защо на безперачки? Ох. Аре, бе, колега, не ми давай газ, бе. Гледай как ми дава газ. Ах, то ще и поляк със сигурност. Как ма набута и се дава газ, вместо да ма пусне.
Ева, мръчете. Е така, че му караме, ще му светим. Да му изгорим прическата направо. Тъмън. Хубаво ги бях тръгнал да ги изпреварам. Не, от 11-та. Пета, бе. Шеста. Седма. 16 градуса навън. Как ми липсват тези температури в момента? Обаче, вижте какъв красив мост, а. Много як мост. Много красотичка. Браво. Ай, бе, не от 7-10, бе. Не от 7-10, бе. Мъчим се го камиончето. Даже се сетих за следващия клип, кога направим. Най-слабия камион с Петри Маркета, ама много натварен. Без модове за двигател. Те не знам какво чакат. Но със сигурност аз няма да ги чакам. Даже ще си пусна аварийките така. Много ми са объркани скорости, не знам коя придавка включвам направо. БМВ, чакаш. А така БМВ. Къде се ударих? А превишена скорост, извинявай господин полицай. Шифрът е прекалено много надълги, бе. Не, защото ми свърши времето за шофиране. Аз ви казах, че по тъмно ще отидем. Моля ги спрем тия мигачи, ало. Аз ви казах, че по тъмно ще приключим. Но пък вече виждаме как всичко по кабината мига такова свети. Добре, има фара, има фара. То направо му запалихме прическата. Както се караше, му опънахме дълги тиги, направо му изгоря бретона. 55 км до крайната цел. На 10-то тук се умре камиона. Колегата му мигнем да ма види. То лече не се вижда, брат. Като хореща дискотека светя. Всичко свети, бе. Толкова съм дълъг, че като съм отзаден на ремаркето не мога да чуя двигателя. Вловото направо се стресира. Колегата с вълварата направо се стресира и реши да спре. Шофирът е прекалено дълго, започвате се уморявате. Аз ли се уморявам, бе? Боже, боже! Как ще се уморим, бе? Газ за дупка е това. Нема умарене. Нема умарене. Едно на между другото има готина подсветка. Червено лиловко. Красиво в кабината. Уютно. Горе лиловко свети, долу червенко. Перфект. 10:15. Имам 33 км. Ти да видиш. Добре, на картата вече виждаме крайната цел, къде трябва да разтоварим и последното препятствие, или може би предпоследното, защото ако на склада има светофар, ще е тегаво. Но сега тук трябва да се смъкнем надолу и се пристигнахме в Вроцлав. Его е, тая детина трябва да следим по нея. Тук как ще стане положението, обаче не знам. На 11-та със сигурност ще ми е малко трудно. Дай ми, къде са ми предавките, бе? Много мраза да не знам скоростите ми къде са. На 5-та без газ. Така, оп. Направо на ретардер се е много такова. Тоз, колега, къде ма да тиска отзаре, бе? Къде ма да тискаш, бе, колега? Бре, добре. Идеално стана. Мислех, че ми е по-трудно. В смисъл, наистина си мислех, че ми е по-трудно с трени маркета. Ама. Мисля, че се справяхме долу-горе. Имаше един-два така примеждия. Едно-две примеждия имаше по-сериозни, но като цяло. Като цяло мисля, че. Сега, тук обаче. Чай да не говоря много, че. Тук трябва да го изнеса с хубаво, за да мога да го взема този завой, евентуално. Ако мога да го взема. Да, ще мога да го взема. Взех си го. Да, право си го взех. Къде? Портата! Отваряй, бати, са шоу! Тука съм! То защо отвори другата? Сега, аз съм тука. Може да оставите ремаркето да бъде паркиран от ваш колега, но така ще получите по-малко точки за опит. Аз къде трябва паркиран? Ало? Аха, тука. Охо, аз го знаех, ще я мина от другата бариера. Добре. Добре, правим го. Само че ще заклещя. Тука как да стане?
Не мога да завия. Ако бях влязал от другата порта, можеше да мога да стане работата. Мале, как се гъни, като змия съм, брачет. Като змия съм. Бегай. Това е абсурд да стане. Те ремаркета не могат да се изправят до края на това за паркиране. Няма как да се изправят. Е, освен наистина колегата да го паркира. И аз го паркирах, докарах го до оградата. Айде колега, паркирай. Да дадем сега какво се направи, 611 км. Изразходване на година за 711 литра. О, легенда, 55 лева. Еми дами и господа. Баха! Е, това е. Колегата ги паркира много добре. Колегата направо ги препарира ремаркетата. Да се оправят. Аз бях мистер Джакпот, ако се кефте на тия клипове, лайк бутона, мръсна газ, коментари. Те ще се видим съвсем скоро. Чао! I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for